От суровата Симентал значи юнитата звеса от ферма Сираково, град Враца. Наградата ще връчи господин Генчо Игнатов, директор на регионалната дирекция град Шумен. Мобилярда и сементала са колори, които наследат в млечния сектор в България. Следващата порода, която ще бъде представена, породата българско кафяво говедо. Като за шампион, представен от животните на породата, е юнитата Сивила. На фирма Нова идея, град Ямбол. Купата ще бъде връчена от господин Петър Мазнев, директор на регионалната дирекция във Враца. Снимка за спомен, животното се оттегля към трибуната. Към трибуната наближава юнита Василка от българското кафяво говедо на фирма Zim Invest OD. Наградата връчва госпожа Янка Йоргова, директор на регионалната